Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Днес реших да си поговорим малко на една тема, която беше поискана от вас, а именно какво мисля за солариумите. Преди да започнем видеото, искам да отбележа, че аз не съм експерт на тема солариуми, не твърдя, че съм, не искам да приемате моето мнение като закон или че по някакъв начин се опитвам да го наложа върху вас, просто споделям личните си впечатления и моята гледна точка на нещата, защото това беше поискано от вас. Дали съм против или не за солариумите? И да, и не е моя отговор и сега ще ви обясня защо. Първо, в България, а може би не само в България, по света се забелязва една такава тенденция, в която хората малко се увличат по всички, както аз ги наричам, тунинги или поправки, било то филъри за устни, слагане на мигли, рисуване на вежди и така нататък. Солариума влиза в тази графа. Против него съм, когато се прекалява с него. Знаете какво имам предвид, всички имаме близки, познати, ако не сме виждали по пътищата, разни момичета, които се разхождат буквално оранжеви навън, в средата на зимата. Това е ясно от какво се постига, от прекомерно стоене на солариум. Против това съм с две ръце. Не съм против обаче да се ходи, как да кажа, не редовно, но може би така малко по-рядко и с мярка. Аз ходя така, може би 2 пъти месечно, някой път дори 1 път месечно. Не ми е фикс идея да ходя нон-стоп на солариум, но ми харесва да ходя, защото първо ми помага да поддържам тена на лицето си, не на тялото си. Зимата така или че това тяло не се вижда, но тенът на лицето ми пада изключително бързо, което е нормално. Крайна сметка аз се мажа с 1000 маски, фондиотени, кремчета и не знам си какво, така че избелването на лицето е нещо съвсем нормално, но просто когато имаш несъвършенства, някакси кожата, когато е с тен, не си лича толкова много пъпките, не знам. Нещо мое си е, и за това съм решила така да си сформирам нещата. Второто, което е, като сме на темата за несъвършенствата, когато ходя на солариум, забелязвам, че пъпчиците по лицето и по някой път тук на гърба ми се получават разни пъпчици, те изсъхват по-бързо, така че аз заради това ходя на солариум. Не съм ходила от 6 месеца, може би вече. Не е нещо, което ходя, както ви казах, редовно и да ми е фикс идея и край, мина 2 дни, аз съм ходила на солариум, ще ми падне тена. Не съм от този тип хора, но обичам да ходя по някой път, просто за да поддържам тена на лицето си, доколкото е възможно, просто защото зимата няма достатъчно слънце и нямам по какъв друг начин да си запазвам тена. Почнах да ходя на солариум когато бях 12 клас, тогава мисля, че беше пика на солариумите, ако мога така да го нарека. Тогава ходех под програма вече наистина. 3-4 месеца преди бала бях си направила някакъв си мой режим и ходех доста. Бях така доста почерняла. След това обаче тази мания изчезна, слава Богу. Но искам да отбележа, че преди да започна да ходя на солариум, аз се допитах до моята майка, понеже тогава нямах идея какво е солариум, какво се случва там и така нататък. И един вид исках леко разрешение, защото аз съм доста послушно дете. Исках разрешение и исках и съвети от моята майка. Тя тогава не ми забрани да ходя, каза, че вече съм така голяма и мога сама да си реша един вид. Ходих известно време и след това общото манията ми мина. Солариумите, за тези от вас, които не са ходили, са 2 вида. Вертикален и хоризонтален, или прав и легнал. Съответно в правия, то е една права кабинка, в която влизаш и се хващаш за едни рамки на стената или на вратата, където искате, както искате ги наречете, и така те пече отгоре, отдолу, отстрани, от всякъде. Легналият солариум, влизаш, лягаш и се затваряш в едно като машина и лампите са под теб и над теб де-факто, като при легналите солариуми при повечето можеш да регулираш начинът на
вентилация, можеш да регулираш звука, ако има звук. Някои по-модерни имат такива, които пръскат вода през определен период. Това може да се регулира също. Както имаш опцията да регулираш лампите, които ти пъкат на лицето. Аз предпочитам да ходя на легнали солариуми, защото забелязвам, че там има по-голям ефект при мен. Тоест, там ме хваща повече ден. Там хващам повече ден. И някакси... Не знам, имам чувството, че когато стоиш прав, времето минава много бавно. Всеки път се притеснявам дали няма да ми приуше или нещо такова и просто да припадна там. Затова предпочитам да ходя на легно. Когато не сте ходили на солариум, не се пускайте на 5-6 минути, в никакъв случай. Първо, че може да ви стане лошо да се притесните, да ви падне кръвното или просто да още по-лошо да си прегорите един вид кожата, защото ако сте много светли, 5 минути в загрят солариум ще ви бъдат прекалено много. Ако сега започнете с солариума, започнете с 2-3 минутки и имайте предвид, че солариумът доста изсушава кожата. Тук не сме, в това видео няма да говоря за плюсовете и минусите на самите солариуми. Може да влезете в интернет и да прочетете колко са вредни всъщност солариумите. Аз, както ви казах, не съм експерт, направила съм си проучване за себе си и съм преценила, че тези неща мога да ги пренебрегна един вид за няколко минути на месец. Отново казвам, не се опитвам да ви налагам моето мнение, просто споделям. Беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало и да съм ви била полезна. Ако съм пропуснала нещо да спомена или вие имате други допълнителни въпроси, може да ми пишете отдолу в коментарите или на лични съобщения в Facebook и Instagram. Бих ви посъветвала, ако се двумите дали да отидете на солариум или не, да се посъветвате с някой друг, който вече има опит и така да си обмените мнения, за да разберете дали това нещо би ви допаднало максимално на вас или не. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го лайкнете, да се абонирате за канала ми и отдолу в коментарите ми напишете някаква друга тема, която би ви било интересно, така да си поговорим на нея. Чао и до скоро!